10 големи аварии ремонтират екипите на ВиК Шумен. Най-трудно достъпният участък е 106-метровият тунел под главния път Шумен-Велики Преслав в района на село Ханкрум. Проблемът е дължината на тунела и малкото светло пространство над тръбата, което е около 1,20 м. Придвижването вътре е много затруднено, екипите влизат оборудвани с кислородни бутилки, а димът, който се отделя при изпълнението на заварките, е отвеждан чрез изкуствена вентилация. Планирано е ремонтните дейности да приключат в рамките на деня и късно вечерта да започне пълненето на системата. 159 са пациентите в COVID-отделението на Шуменската болница. От тях 140 са с положителни проби, останалите чакат резултати. В интензивния сектор има двама пациенти, един от тях е интубиран. Вчера са приети 20 болни, изписаните са 34, сред които и две деца. През денонощието са починали 4 души. Три жени на 63, 88 и 92 години и мъж на 36 години. Новозаразените в Шуменска област са 182, поставените дози ваксини в понеделник 91. Временно се ограничава паркирането по булевард Славянски в участък от кръстовището с улица Карел Шкорпил до кръстовището с улица Адам Мицкевич. Промените са в сила от тази вечер до приключване на тържествения ритуал по полагане на военна клетва на 23 февруари, сряда. От община Шумен се обръщат с молба към гражданите да не използват паркинга за посочения период от време. Започнаха репетициите за най-новото заглавие в афиша на Шуменския театър – пиесата «Играта» от Димитър Димитров. Спектакъла ще пренесе публиката в Древен Египет, където дворцовите интриги и непрекъснатата борба за власт са на път да вземат поредната си жертва. Режисьорът на постановката е авторът на декора, костюмите, сценичните и музикалните ефекти. Маските са дело на Емил Неделчев. Репетициите са отворени за външни посещения с предварителна заявка. Премиерата на спектакъл е на 27 март, Световния ден на театъра.